Всъщност, дами и господа, имаме достатъчно много основания, освен споменатите направления, да поискаме вот на недоверие по тази тема. Тук можем да разположим аргументите и за отсъствието на реформи в системата на Министерството на вътрешните работи, за спрените реформи изцяло като отговорност и на министър-председателя, и на министъра на вътрешните работи в сектора за сигурност. Тук, разбира се, не бива да пропускаме всички факти, свързани с полицейския произвол, насилие. Не бива да пропускаме фактите за прекомерната употреба на специалните разнавателни средства, без каквато и да е връзка с ефективността по отношение на разкриваемостта на престъпленията или противодействията на тежката престъпност. Разбира се, не бива да забравяме абсолютно неуместния, дълбоко неприемлив натиск, който се оказва от страна на господин Цветанов върху съдебната система. Вижте, господин Цветанов се оказа лицето, фигурата, министъра, който успя да обедини толкова разнородна и иначе парламентарна опозиция. Господин Цветанов се оказа министърът, който остана в изолация, включително от съдебна власт, представители на адвокатурата, неправителствените организации, остана в изолация дори от Европейската асоциация на съда, т.е. човек, който успя за 2 години да настрои срещу себе си изключително много и политически формации, неправителствени организации и професионални съсловия. Целта, ще потвърдя това, което каза господин Местан, не е само и не толкова смяната на господин Цветанов. Това няма да промени политиката на правителство. Тази политика може да бъде променена само чрез оставка на правителството и предсрочни избори.